Здравейте! Казвам се Мария Рабаджиева, бивш брокер, а към днешна дата основател на първата агенция в България, която помага на брокери да се чувстват удобно в социалните мрежи. Но днес влизам в ролята на репортер за ОИКИА и ще питаме гости и жители на град Варна какво мислят за пазара на недвижими имоти. От Варна ли сте? Да, от Варна съм. Да. Къща или апартамент предпочитате да живеете? Ами вече в апартамент. Аз съм за къща. В къща. Апартамент с панорамна гледка към морето. В къща. Къща. Къща, апартамент, да няма много работа. А в къща или апартамент живеете? В момента в апартамент. Апартамент. Кой взима решението при покупка на имот? Мъжът или жената? Винаги двамата. Мъжа в случая. Жената. По-скоро жената. Съвместно. Значи жената. Тя шишета там. То е ясно. Не е вярно. Ние като семейна двойка всички решения ги вземаме съвместно. Първи или последен етаж? Нещо средно. Да, и аз съм за нещо средно. По-скоро първи. Последен. Първи. Последен. Това означава, че ще вземем среден. Коя стая трябва да е по-голяма? Родителската или детската? Родителска. Спалнята. Може би детската. Прочитам да е родителската. С брокер или без бихте си закупили имот? За мен няма никакво значение. Кой както се реши. Не са с брокер. Помагат, доста голяма част, по мое мнение. Няма много добро мнение за тях. По-лесно е с тях. Какво ви е мнението за пазара на недвижими имоти във Варна? Трябва да падне малко. Цените трябва да паднат. Ами скъпичко е много. Надценен, според мен. Не съм сигурна. Ами бих намалил цените. Мисля, че цените са по-високи, отколкото трябва да бъдат. Как е по-добре? С един брокер или с повече? С един брокер, естествено. По-добре с един. И аз така смятам. Добре, а трябва ли да има закон в такъв случай за брокерите? Трябва нещо да се намали. Това е луда цена. Би трябвало да има, мисля. Не съм сигурна, не съм напълно запозната. Колко са важни снимките на един апартамент при продажбата му? Мисля, че не са толкова важни. Доста са важните. 1 до 6, 5. Ами много са важни, за да можеш да разгледаш хубаво, да си харесаш.